Убих и забих на колове над 20 000 войници. Аз, Влад Цепеш, по-известен като Дракула, съм роден през 15 век в Румъния. Като дете бях предаден на Османската империя с цел мир. Там успях да стана елитен войн и да науча техните стратегии. Когато бях на 17 години, бях освободен и се върнах в Румъния, за да заема трона си. Сключих договорка с османците за годишен данък и момчета за тяхната армия, но аз нямах намерение да я спазя. Те изпратиха 2 вестоносци, на които забих с пирони чалмите към главата, защото отказаха да ги свалят. Разбрал за това, Мехмед II ми обяви война и изпрати войската си от 150 000 войници. Но когато стигнаха близо до столицата Търговище, видяха ужасяваща гледка. 20 000 от техните войници бяха мъртви и набити жестоко на дървени колове. Това всели огромен страх във враговете ми и те отстъпиха. Но това не бяха единствените ми жестоки методи. Когато някой не спазваше закона, нареждах да го одерат жив, да бъде обезглавен, ослепен, изгорен или набуден с пирони. Тези мои дела породиха огромен страх в хората и започнаха да се появяват легендите, които сте чували. И до ден днешен за Дракула, че съм първия вампир или ужасен демон. Останах като герой за народа си, защото ги защитих. Какво сте чували вие за Дракула? Споделете долу в коментарите.